Здравей, Мария! Много е вкусен чая. Приятно ви Мисля, да се че, видим. да, ще ни бъде приятно в този разговор. Радвам се, че се събрахме, защото нашето начинание постепенно набира скорост и сме изключително вдъхновени, че ще мотивираме повече хора да ни подкрепят. Но мен ми е много интересно да те попитам защо дойде в Добрич. Ти не си родена в Добрич. Какво те накара да живееш в нашия град? В Добрич ме доведе любовта. Ай, че хубаво. И от тогава все с любов смея да кажа, че живота ми е свързан с любовта и ми е хубаво да живея в Добрич. Да. Много е интересно, че моя съпруг е от Ямбол, но живеем в Добрич и ти си от Ямбол, но пък съпругът ти е от Добрич. И така се събрахме едни такива семейства. Разбира се, има и много други подобни. И се радвам, че някакси всичко това допринася и за живота в Добрич по принцип, защото примерите, които имаме от цял свят, а и от нашата страна, е хубаво да се прилагат, ако са добри. И спомняш ли си как те поканих в нашето ново сдружение, т.е. как те поканих в идеята заедно да учредим новото сдружение, наречено Клуб 365? В разговор, че милея за този град. Аз винаги ще се остана ямболийка, защото там съм родена и там съм израснала. Детството ми до 20 годишна възраст съм живяла в Ямбол, но Добрич ми е в душата и бих искала да е винаги такава в душата и на нашите деца и внуци, дай Боже, някой ден. Остава си любовта. Да, на всички хора да идват и да остават в града. Да. И да живеят тук, и да им е хубаво, и да се чувстват като нас. Ти си инженер по образование, конструктор, аз съм архитект и всъщност това в някаква степен ни насочва вниманието към градската среда, която ние професионално изграждаме, а граждански ползваме. И всъщност по тази причина, може би малко повече от другите хора обръщаме внимание на градската среда. И всъщност ти тогава ми каза едно изречение: защо не може като в Ямбол? Какво се случва в Ямбол? Като ходя в Ямбол, виждам много хубави неща. И всеки път има още нещо, и още нещо, и още нещо. Развива се. Да, не спира да се развива. И кръгови кръстовища, парк, център, нови улици, осветления, всичко. Града грее. И всеки път ми е интересно да видя нещо ново. Дори да не очаквам, то е пред мен. Когато отида в Ямбол, си има нещо ново. И му се радваш веднага, реагираш с радост. Много хубаво. И какво можем да направим тук? Ние сега, с сдружението се опитваме да правим малки, но хубави неща. Можем да правим и по-големи. Да, ние подготвихме една книжка за Клуб 365, която така се постарахме. Тя се роди от една презентация, която си бяхме подготвили и се постарахме да действа вдъхновяващо и
действително да отрази всичко, което ние заедно седнахме и решихме. Като казвам ние, имам предвид всичките 10 души, които се събрахме в това сдружение. И мен ми беше приятно да я създаваме тази книжка, защото всъщност има какво да покажем в нашия град. Това, че има и много още какво да направим, е факт. И всъщност идеята е да обединим усилия много повече хора. Аз не знам в Ямбол кой прави тези хубави неща и доколко обществото участва в създаването, но ми се струва, че там, където обществото е прегърнало идеята за създаването, успехите са по-големи. И всъщност имаме много примери такива. Ние чисто професионално общуваме с различни сдружения, които чрез компетентността си повишават качеството наистина на градската среда. Ето такива са колективът от София, които започнаха една прекрасна инициатива за реките в България. И докато направиха нещичко за реката в Троян, после на друго място сега правят реките на София, което е едно уникално събитие и наистина като по течение се разви тяхната дейност. Не по-малко интересни са сдружението БГ Бъди активен, които са ситуирани в Пловдив, но в цялата страна правят интересни елементи от градската среда, именно с активността на гражданите. Тоест гражданите решават какво им се иска да се появи в техния квартал. Гражданите си правят проектчето и с помощта на БГ Бъди активен като опитна организация изпълняват тези проекти. С тях ние направихме и някои малки пространства в Добрич, зад църквата Свети Климент Охридски е едното, пред блок 2 ми се струва или 3 в Иглики направихме такова пространство. Интересно е. Събрахме се в клуб 365, за да правим хубави неща и мен много ми харесва тази формулировка, че сме общност от хора, които не чакат, а променят средата, в която живеят. Това е готино. И така, какво се случи с реката в Ямбол? Тунджа. За спорт, Поляна. което направиха. Да. Отклониха един ръкав. Отклониха реката. Само един. Иначе тя пак се минава покрай града. И парка в Ямбол... линеен парк. Парка в Ямбол е остров. Остров. Самия парк, градския парк е от всякъде заобиколен. В него се влиза само през мостове. Зала Диана, спортната зала е в парка, в градския парк. И до нея се стига само по мост. Да. Самия парк е остров. Много хубаво. Добрич има много хубави места. И има много с какво да се похвали и да покаже. Но трябва наистина обществото да е активно и не само с негативизъм да охулва нещата, които не му харесват, а и да хвали нещата, които се случват, които са хубави и да се гордеем и да доведем с удоволствие приятели и гости в града, за да видят какво се случва. Да. И така е. Да помагаме и да допринасяме с каквото можем, за да бъде хубаво. Интересното е, че когато дойдат хора от другаде в Добрич,
все още те остават с много добри впечатления. Да, има там един въпрос, ама защо центъра е в това състояние, но в край на краищата ние казваме в процеса, Имаме какво ще да стане, покажем. Наистина е много важно това, че те виждат хубавото в нашия град и няма нужда вечно да търсим ама кой, какво, защо, кога, при условие, че имаме даденост, с която имаме възможност да се гордеем. И фактически ние затова и тук сме си написали в страничките, не чакаме, създаваме с малки реални промени в градската среда. Реално погледнато, дали ще се заловим за детска площадка, дали ще се заловим за място за сядане в парка или в друг парк, или създаване на някакъв нов парк. Това са малки или по-големи намеси в градската среда, които всъщност могат да станат с активността на гражданите. Много често ме питат защо правим нещо, което е работа на кмета. И всъщност се оказа, че аз не се притеснявам от този въпрос. Въобще не се притеснявам. Защото обяснявам, че когато има много нещо да се направи в един град, има много пространства, които изискват намеса, всъщност, ако приемем, че това е един много дълъг списък, моята позиция е, че общината може да започне от единия край, нали, с по-едрите, по-сериозни обекти, а ние гражданите да започнем от другия край с малките намеси, неща, които ние сме избрали, защото ги искаме, защото имаме нужда от тях и защото можем да ги направим. И всъщност, когато преодолеем, може би не е точната дума, но когато осъзнаем желанието си, силното желание, оттам нататък вече стъпките могат да бъдат ясни и дори общината да ни подкрепя в изпълнението им. И когато видим нещо, макар и малко да се е случило, то ни вдъхновява за следващото. Нали? И по-голямо. Нали? Всъщност точно това е, когато нещо вече бъде изпълнено, вдъхновението да кажеш аз участвах в това, с каквото и да било, с 1 лев, с 1 ден доброволчество, с материали, с идеи, с каквото и да било. Самото усещане за участие в нещо хубаво ни вдъхновява за следващи подобни неща и разбира се, ни вдъхновява да убеждаваме и останалите хора да го направят. Капка по капка вир сме написали тук в една страничка, защото наистина, ако ние всяка година правим по едно, дори малко нещо, си казваме, защо не сме го правили години наред назад. И имаше едно продължение преди години на тая мисъл, левче по левче и язовир. Така, да. Вече сме към еврото, но бихме могли, нали, с да капка постигаме по капка язовира, с да отиваме на по-големите неща и да се случват с позитивна нагласа и с желание да направим каквото ни е по силите. Написали сме си тук, че всеки е добре дошъл да даде своя принос, да остави следа, с която да се гордее. Земляци от близо и далеч, приятели на Добрич, заедно с нас да създаваме красива градска среда, капка по капка. Наистина. Като, разбира се, каква ни е идеята с левче на ден, т.е. 365 лева годишно, сега вече не е в лева, е 187 евро. Заедно решаваме и реализираме всички одобрени от нас проекти. И от общината, разбира се, ти работиш в общината
И всъщност си така човекът, който ни приземява, човекът, който не ни остава да разпръскваме енергията си. И това е много полезно за нас. Аз съм човекът, който иска в този град да има строителство. Имам голям афинитет и голямо удоволствие към строителството. Искам да има строителство, но то да бъде законно. Затова може би да приземявам хората, защото е хубаво да се случват нови неща и хубави неща, но да са с разрешения за строеж. Това ми е едното от задълженията в общината. И съм голям почитател на строителството, с правилния ред, който това, да се случва. Какъв е реда, който ние сме възприели? Решаваме, че искаме нещо да се случи, предлагаме го на общината писмено с входирано писмо, общината се съгласява, т.е. дава ни карт бланш да го направим и ние си събираме нужните средства и го изпълняваме. Ние като сдружение правим организацията, осигуряваме експертизата, за да бъде направено качествено и реализираме изпълнението на всичко, което сме замислили. Като силата всъщност са всички граждани, които ни подкрепят чрез левчето на ден. И всъщност, ето тук с изкуствен интелект сме нахвърляли една идея, която е много така атрактивна и мащабна, но това не значи, че нямаме качествено проектиране, реалност вече изпълнена. Аз съм доволна от първия обект, който направихме. Една мраморна облицовка, там където изглеждаше зле циментирана стената, но повече съм вдъхновена от новия обект, който ни предстои, за който вече имаме така разрешението на общината. И то е чешмата в парка пред ритуалния дом. Много е хубаво да съживиш чешма. Давам си сметка, че няма човек, който да не му трепне, когато става дума за водата, за живителната й сила и за строителството на чешми въобще. Това е едно благородно дело. И всеки, който съгради чешма, макар и сега да я преместим и да заработи, е нещо много ценно. Да, ще бъде много хубаво. И особено така хората ще сигурно ще се възползват и ще го видят с хубавото, което носи водата. Така е. С съдействието на общината, чрез програмата за подкрепа на граждански инициативи, ние ще направим един форум, една среща, дискусия, която да бъде на тема градска среда. Много сме амбицирани да се получи добър разговор. Поканили сме гости, които да споделят своя опит в страната. Също така сме разделили срещата сме я конструирали на 3 панела. Първия панел ще бъде как си представяме градът, който искаме. Какво си представяме, че трябва да съдържа той. Това е панелът на мечтите. Втория панел е как една градска среда може да бъде управлявана и поддържана. И там ще си поговорим за структурите, за комуникацията между различни общности и общината. И третия панел, това е
възможността гражданите да участват в изграждането на градската среда. С доброволчество, с финансова подкрепа, с идеи, с проектиране. И всъщност в тази връзка сме обявили този малък конкурс, за който хрумката ни дойде от честването на 65 годишнина от създаването на детския хор маестро Захари Медникаров, защото това е една тема, която е според нас близка до гражданите на Добрич. Ти нямаш спомен за нашия хор. За съжаление. Да, наистина, но хорът наистина прославяше Добрич. Беше изключително силен. Казвам беше поне във връзка с обема на хора, бройката на децата. Но още по-щастливо събитие е факта, че днес той отново си съществува, без да е прекъсвал дейността си, има своите последователи, има своите професионалисти, които да го ръководят, и всъщност това е повод нашия град да се гордее. Наистина очакваме много хора да ни дадат своите предложения и може да изглежда малко непрофесионално, но ние умишлено сме го направили да бъде много отворен като участие, в смисъл от 5 до 105 годишни участници. Каним всички. Прекрасно. Много, да, вдъхновяващо, което пък означава от детска рисунка до професионално изпълнение на визуализирането на идеята, като дори сме предложили на творчески настроените наши съграждани да ни представят текстово описание на своята идея. И това дава една широта на предложенията, така че наистина сме много вдъхновени да видим какво ще се получи. Така че на 28 хората да се разгърнат, да се раздадат и да мечтаят. И да покажат какво биха желали. Много се надяваме да има и по-експертни, експертно създадени предложения, но също така сме убедени, че всяка хрумка, дори и детската, може да ни даде посока за мислене за след това разработване по-експертно. Така че вдъхновени сме и ще се видим. Очакваме да се съберем с всички желаещи. Да. Много важно е това, че журирането на тези предложения, на тези идеи ще бъде на място на самата среща, дискусия от всички присъстващи в фоето на колежа, където ще се съберем от 5 до 8 на 28 август и наистина очакваме цялото гражданство, което се вълнува от състоянието, от красотата, която предстои в градската среда на Добрич.